Хайде на директно телескопче да пробваме малко за шаран. Как ще се огъва на тия приятни шаранчета. Ето, не знам дали се вижда, но взима да прекълвава. Оп, избяга. Хайде още един път да замеднем. Така. Много избързах. Ето, директно телескопче. Мисля, че този път е all-in. Виждаме как. Пак се откачи. Айде, още едно хвърляне на това прекрасно директно телескопче. Ето пак. Кълве. Ето го. Малко прекрасно шаранче.